Какво ни остава? След като изгубихме парите, индустрията, изгонихме децата си, народа ни се срина сме с 3 милиона по-малко сме, сега вземат ни богатствата, златото, няма вода, водата ни няма, тя беше похарчена в частни вецове и в лошо управление. Tъпчат ни с боклуци, планират до 50% във всяка фирма да могат да работят имигранти, които идват, забележете, от един чужд цивилизационно и културно на нас свят. Децата ни ги няма, здравето ни го няма, земеделието ни го няма, отраслите ни ги няма, традиционните силни, индустрията ни няма, лекарите ни бягат навън, учителите ни са все по, демотивирани да работят. Мисля, че и територията си като отстъпим, националната си валута загубихме. По време на безвремието, в края на последните 2-3 десетилетия, в края на османското робство, хората са били точно толкова отчаяни. Имало е клокочещо недоволство и гняв, защото тези, които са на власт, само си въобразяват, че владеят държавата. Този народ е горд. Той има душа, има памет и има история. Има дух.